Здравейте отново, приятели на баскетбол, столичната зала Триадица, където всеки момент ще започне и второто по време на двубоя между съставите на Фафай Буба и ЦСКА София от 8-я кръг на зона Запад, Българска баскетболна лига, пряко в ефира на Биланби Спорт ТВ. Добре, че различавате двата отбора, армейците в традиционното червено и домакините в Фафай в черен екип. Сега виждате и двамата сери, които избират най-подходящата топка. Също трябва да бъде и дезинфектирана, всички противоепидемични мерки са спазени. В тази изварена обстановка седи на срещата са Николай Гайтанджиев и Георги Бреснички. Делегат Чавдар Захиров 40-29 за Фафай срещу ЦСКА. Да видим и стартовите петици, които започват. Виждаме Цветанов за армейците с номер 12, плеймейкър Маргаритов с номер 11, с 8 е Макс Марангозов, който единствен до момента не бе влизал в игра. С 33-ти Кайнаров, сега опит за тройка на Маргаритов не се получи. И с номер 26 Людмил Стоянов срещу тях, с номер 44 за Фафай Спас Николов, 22-ри топ реализатора Камен Атанасов, който наниза цели 18 точки, от тях две тройки през първите две части. Продължава атаката на ЦСКА, още 6 секунди пропуснаха още една възможност. Сега имат още 12 на разположение. Добре се намеси там хитро Александър Марк Мюлър. Сам реши да пробива сега, бе затворен в подкоша от високия Спас Николов. С номер 10 тук е и Павел Теофилов, също с тройка и 10 точки през първата част. Именно той сега очаква подаване към Спас Николов. Добре комбинираха тук, но успяха да отнемат топката и възможно. Сега Маргаритов едва ли ще допусне. Допусна обаче грешка, но бе много добре дублиран от своя съотборник Людмил Стоянов. 40-31, но пък тук пък приземяването, мисля, че играч на армейците е стъпил може би на криво. Дано да няма нищо сериозно, да видим сега. Ото това е точно Маргаритов, Виктор Маргаритов. С гръб се приземи, но виждаме, че ще му бъде оказана медицинска помощ. Естествено се надяваме да не е нещо сериозно, тъй като е основният мотор на червените. Доста липсващи и състава на Фафай. Както казахме вече, без Мартин Горунов под кошието и липсата на друг опитен боец, тежкото крило Ангел Пейчинов и на още няколко играча начало с Мартин Сечков. Защото само трима, т.е. три са варианти за смяна в състава на Фафай. Още една грешка сега, обаче много хитро ядосва се Христо Цянов. Спас Николов тук протегна дългата си ръка и успя да отнеме топката, връща две точки, 42-31. Виждам, че все още се оказва помощ на Виктор Маргаритов, което не е добре определено. Опит за стрелба от трите точки. Отново Кайнаров най-съобразителен там в подкошието. Мартин Русев изстреля тази топка. Сега и Кайнаров се пробва. И не само се пробва, ами и бележи. 42-34. Трето лично нарушение на Стоянов. Сега да видим какво ще измисли Кръстев. Но не виждам, че е особено притеснен Христо Цянов. Сега още две точки обаче бележи. Тежкото крило на домакините Спас Николов. 44-34. 206 см е той в съответствието на най-високите играчи. На червените също пълен господар на втория етаж. Първи фаул и на Теофилов сега. Ето, че завръща и другия реализатор за червените, Димитър Генов с номер 0.
Не са добри обаче новините за Маргаритов, който гледа тъжно край игрището. Още едно попадение сега в червено. 44 на 36. Още една смяна сега и в състава на ЦСКА. Да видим. След третия фанал Спас Николов напусна. Виждам, че Виктор Маргаритов се връща на скамейката на червените. Това е добра новина. Дори е готов да влезе. Браво, ето това. Вече е хубава вест след така неприятното приземяване, което направи Кайнаров. Сега хубав пробив между двама от най-високите и нарушение. Ядосва се Камен Атанасов. Добър ход на Кайнаров. Сега ще застане на наказателната линия. Топ реализатора на домакините с трети персонален фаул. Има още доста, 17 минути до края. Определено при тази къса резервна скамейка доста неприятности очакват Даниел Христов. Какво ще измисли той в тези решителни минути. Кайнаров пропусна първия, но пък прибързах, като казах, че се реваншира във втория и там не успя. 44 на 36 остава резултата в полза на Fab 5, но да припомня, че те имат само трима резервни играчи на скамейката. Генов сега след поредица от домогвания до топката, все пак спечели владението и Перепечаев. Смяна за Фафайв. Завръща се снажния играч с номер 5. Тежкото крило за играчите в черни екипи. Нанкински се появява също с номер 59. Само на 16 години. Хитро сега се опита Людмил Стоянов да избута топката назад към своя съборник. Отново по-бързо се оказаха съперниците му. Преса от страна на ЦСКА. Доста по-агресивна игра в защита. Ето виждаме сега от страна и на Кайнаров срещу Камен Атанасов. Не, че това го притеснява. Имат още около 8 секунди. Мюлър. Прекрасна тройка на Александър Марк Мюлър. 47-36. Ето в такива моменти се проявява важният играч. Атакуващия гард. Вече има 8 точки. На 25 години, казахме. 188 см. Накински. Завидно самочувствие за 16 годишен. Не му се получи обаче в завършващата фаза. Камен Атанасов. Нарушението е сега на Кайнаров. Избърза малко тук с крачката напред. Все още са далече от 5 отборни. Само 3 за сега имат играчите в червено. Камен Атанасов от много трудна позиция, но пък успяха неговите съотборници. Ето още една тройка. Още една тройка този път на Теофилов. Трета за него. Две поредни тройки и разликата на Бъбва на 14 точки в полза на Fab 5. 50 на 36 срещу ЦСКА София. Сериозна заявка за четвърти успех дават възпитаниците на Даниел Христов. Въпреки многобройните кадрови проблеми, ще издържат ли обаче физически през последните 10 минути? Няма нарушение сега. Кайнаров връща една тройка, 50 на 39. Захапаха се здраво от двата отбора. Да видим сега Камен Атанасов дали ще се удържи или той ще се опита да върне тройка. Нарушението е на Нанкински, който не е много съгласен с това отсъждане, но
много близко с съседите, за да не им се доверим в тази ситуация. Виждам, че нова смяна подготвя Христо Ценов. Напуска Людмил Стоянов, на негово място Георги Шаламанов. Милър. На някои пъти показа, че може във важни моменти да се нагърби с отговорността да стреля. Камен Атанасов сега и в последния момент топката докосна Глезена му. Мал шанс, както се казва, атака за червените, и които все още са без Маргаритов. Явно седна на скамейките той, но може би няма да му се рискува здравето. Кайнаров сега много хубав пробив и отлично попадение. Нови две точки за номер 33 в червено, 50 на 41. Още две точки, 50 на 43. Отново Кайнаров. Силни минути за ЦСКА. По-скоро минута, дали пък няма да вземе прекъсване тук Даниел Христов. Казахме, че няма много варианти, но и тайм-аутите са решения да спре победната серия на съперника. От 14 точки разликата бе стопена на половина само за минута-две. Камен Атанасов. Генов сега нарушава правилата и той се държи за главата. Това пък е петото отборно за играчите в червено. И вече ще се изпълняват всички нарушения от тази линия, където Камен Атанасов едва ли ще има проблем. Так му да оформи 20-та си точка. В случая това е 19-та. 51-43. Със сигурност дава сериозна заявка за играч на този двобой. Пропуска обаче. 51-43 става резултата. Той си остава с 19 пункта, не че са малко. Марангозов сега ще се пробва ли той от тройката. Къса стрелба. Опитват се бързо да стопят пасива и малко препрени действия бъркат за сега играчите в червено. Перепечаев тръгва сам под коша и бележи. Важен кош, а ще изпълни наказателен удар заради нарушението срещу него. Важни две точки за Ивайло Перепечаев. Не съм много в неговия актив, но пък в явно подходящи моменти, както се казва. 10 точки. Перепечаев ще почине малко сега, след изпълнението си най-вероятно. Иван Георгиев пък междувременно влезе на мястото на Спас Николов. Точен е и Перепечаев при втория. 54-43. Виждате как на приливи и отливи. Знаем, че основният проблем в родния баскетбол е постоянството. Силна серия на единия, след това на другия, ако успеят да стабилизират изявите си, но пък говорим за играчи на 16, 17, 18 години, основно състава на ЦСКА и доста млади има в АФ5. Добра атака, сега хубава пробив и на Марангозов. Две точки за него, 54-45. Мюлър. Брилянтна техника тук на Александър Макс Мюлър. И прекрасно изпълнение. Ето, нагърби се той вече с изпълненията от тази зона. 56-45. 2 минути и половина до края на третата четвърт. Опитват се по всякакъв начин червените да се доближат. Правят го. Сега след това изпълнение на Генов. 56-47. Отново Камен Атанасов. Все по-внимателно вече следят за неговите изяви. Именно затова се налага и Мюлър да използва реализаторските си умения. Много трудно изпълнение за Перепечаев. Едва ли можеше да се получи, но опита все пак Шаламанов. Бележи той във важен момент и нарушение срещу него. 56-49. Ако успее да го реализира, ще има възможност да
Доближи ЦСКА само на 6 точки. Нервно крачи край страничната линия Даниел Христов. Цветанов се завръща на мястото на Нанкински, обаче все още не виждаме Маргаритов, което не е добре и мисля, че явно го съхраняват от щаба на червените. Да видим сега Шаламанов ще успее ли? Да. 56 на 50. След като спечелиха убедително втората част, 24 на 11, сега 20 на 16 за армейците до момента, поне има още минута и 40 секунди до края на тази трета четвърт. Със сигурност обаче ни очакват много интересни финални 10 минути. Тук мисля, че отново Перепечаев наруши правилата. Срещу Кайнаров. И съдейки по преместването на състезателите под коша на 5-5, което означава 5-то отборно нарушение и за тях. Да видим сега Генов. Ето и той обаче до момента нямаше пропуск. Само една грешна стрелба. От тук нататък вече са важните попадения. Въпреки напрежението, да видим дали ще успее при втория си опит. Не се получи и при него. Запазва се резултата. 6 точки за домакините. Нов фал е извършен. Сега пък Иван Георгиев. Това е най-интересното, как всички създатели се вкупом се преместват от единия кош под другия. Сега да видим дали психиката пък на Иван Георгиев, най-опитния, 30 години, центъра на Fab Five, сега ще издържи. Явно и опита ни помага тук. Напрежение и в двата отбора. Обаче тук се коригира. 57-ма точка за Fab Five срещу 50. Камен Атанасов почти през цялото време на игралното поле няма как да издържи физически. Ще бъде заменен за кратко от Кръстев. Тук обаче под коша пропуснаха червените. Имат на разположение още 10 секунди. Кайнаров, дали пък отново няма да пробва самостоятелен пробив. Направи го, но завършващия удар не бе по най-добрия начин. Много грешки ни предизвикани тук в тази трета четвърт. То в последните минута-две. Отличен пробив на Филип Теофилов, Павел Теофилов, простете. Нарушение срещу него. Още няма много застрашени в състава на ЦСКА, но да има Христо Ценов, определено има резервни варианти, докато на другия полюс в скамейката на Fab Five, да видим сега обаче Теофилов. Ще продължи ли да бележи? Да, тук запазва спокойствие. Само на 18 години атакуващия гард на домакините. 12 точки вече в неговия актив. Много бележи и глътка въздух за Fab Five. 59 на 50. Барангозов. Само на 18 и той от младите надежди. Шаламанов се пребори. Отказа се да стреля. Отново Марангозов намери пролука там и много хитро го изигра, но 3 секунди до края не успяха да реализират по най-добри начин атаката си. Тук обаче Шаламанов много хитро застана на пътя на топката, пресече това подаване и спря Кайнаров към Цветанов. Фаулиране. Надяваше се да топката да попадне и да изпълни още наказателен удар. Не успя. 23 секунди до края на третата четвърт. 59, 5-50 ЦСКА. Сега Цветанов ще има възможност отново да понамали малко пасива.
започване при първият, 59 на 51. И той е на 18 години. Школата на Левски. Вторият също е успешен. 59 на 52. Със сигурност ще изиграят атаката си до края домакините, тъй като това ги устройва напълно. Няма да дадат шанс на съперника да ги контратакува. Людмил Стоянов се завръща за червените и Кръстев сега започва атаката. Да видим кой ще се нагърви с стрелба в последните секунди. Мюлър задържа. Най-вероятно той ще отправи топката към коша. Прави го. Неуспешно. Перепечаев обаче печели борбата. Върна назад. Съдийски сигнал тук. Изтече игровото време при резултат 59 на 52 за ФА Файб срещу ССК София. Отново последна минута почивка преди финалните 10 минути. А вие отново ще видите най-интересното от третия епизод на този двубой. Начало и на финалните 10 минути на сблъсъка от 8-я кръг на зона Запад, българска баскетболна лига между ФА Файб Буба и ЦСКА София. 59 на 52 за домакините в черни екипи. И за тези от вас, които по-късно се включват пряко в ефира на B1B Sport TV. ЦСКА в традиционното червено. Трябва да кажем, много кадрови проблеми за ФА Файб. Отсъствието на няколко основни фигури, но въпреки това за сега успяват да компенсират с много хъс желание и спортна злоба. ЦСКА пък в третата част загуби най-креативният си играч Виктор Маргарито, своя плеймейкър, който стъпи на криво и най-вероятно няма да се появи до края. Сега още една хубаво изпълнение, ако не се лъжа, тройка или без стъпъл на линията. Теофилов вече има 15 точки, той е в своя актив. Най-резултатен е Камен Атанасов с 19. Хайнаров сега безкомпромисна тройка и той вече има 13 точки. Генов е с 12 в състава на червените. Много добра атака и тук трябваше да я завърши Спас Николов. Не успя сега Кайнаров. Спря се, поколеба се дали да стреля от зоната за 3 точки и подаря към Шаламонов, който бе фаулиран. 61 на 55. Много време има до края. 9 минути. Знаем колко бързо се променят нещата в родния баскетбол. И динамична игра. Е това така, че 6 точки не са някакъв аванс, който трябва да успокоява домакините, които са напред в резултата. Сега Шаламанов ще има още две възможности да намали преднината. Той е една, след като отбеляза 61 на 56. Тук много добър пас към Перепечаев. Остава сам под коша. Няма как да сгреши. Кайнаров ще успее ли да намали разликата? Прекрасно изпълнение отново на играча с номер 33. Много силен матч на Стоян Кайнаров. Вече
16 точки в неговия актив с двете поредни тройки. 63 на 59 и връща армейците в играта. Перепечаев сам. Добре, обаче прецени и подаре към Спас Николов, който веднага връща двете точки. 65 на 59. Ако така продължават кош за кош, непрекъсната гонитба, със сигурност не очакват инфарктни минути в този двубой. Опит за тройка на Шаламалов, не само опит. 65 на 62. Много интересна последна част се очертава тук в зала Триадица. Надявам се, оставате доволни това, което наблюдавате. Да видим. Кошът е зачетен на Спас Николов и той ще изпълни един наказателен удар. 67 на 62. А, виждам нещо интересно. Дали пък не се бъркам ли, е ли Маргаритов това? Прав е, но няма да влезе. Нарушението е трето на Шаламанов. Не, отново седна на пейката. Поздравява само тези, които излизат. В случая Шаламанов за отличната му тройка. Да видим сега. Спас Николов, неговите нерви ще издържат ли? 8 минути до края, 5 точки пред нена за Fab Five. Бележи Спас Николов, 68 на 62. Ще издържат ли физически играчите на домакините? Това е по-важно с толкова малко смени и с толкова много игрово време прекарало на паркета. Накински с 59 номер. Той какво ще измисли? Към Кайнаров. Видяха, че му върви. Той обаче тук се малко нацени. Камен Атанасов се е върнал. Дараха му кратък отдих. Неговите съборници. Да видим, я му ще доизиграе матча до края със сигурност. Ново нарушение. Камен Атанасов ще вкара топката в игра. Имат на разположение още 10 секунди. Теофилов също много силни. Последни няколко минути за него. Сега обаче къса стрелба от тройката. Най-бърз се оказа тук. Марангозов, той отново спечели борбата, макар че си попречиха със своя съборник. Имат на разположение още 10 секунди. Тук изчака и Камен Атанасов по приземяването си. Понатисна така младежа в червено, който обаче се изправи. Доста здраво захлупване бе тук. 68 на 62, 7 минути. Виждате как бързо неусетно тече времето. Генов бе този, който пострада от приземяването на Камен Атанасов. Сега да видим дали се му отразил от това или ще продължи да се бележи. Точно така. 63-та точка за червените. И при втория е точен. 68 на 64. Съвсем малка разлика. Камен Атанасов към Теофилов. Александър Марк Милър поизчезна така от поле зрението. Очаква подаване. Теофилов сега отново, може би сам ще реши да играе. Ето чак сега видя свободния свой съотборник, който стреля неуспяно, пък битката е спечелена отново под кошето от негов съотборник. Топка за ЦСКА. Ще успеят ли още да се доближат? Наистина се очертават много драматични минути. Финални 6 минути и половина до края на срещата. 68 на 64. Топка за ЦСКА. Накински. Не сполучлива бе тази стрелба на Генов. Виждате и така отчаяващо празната скамейка на Fab Five. Сега много кадрови проблеми. Ако успеят да постигнат успеха, въпреки многото отсъстващи, наистина ще бъде достойно за уважение в техните редици. ЦСКА обаче не се предава. Има достатъчно време на разположение. Цели 6 минути.
и с дългата резервна скамейка и с наставника Христо Ценов. Сигурно ще направят всичко възможно да стигнат до втората си победа в първенството зона Запад. Атанасов към Теофилов. Най-често повтаряната комбинация през последните минути. Сега Спас Николов малко неориентирано тук и Генов овладя. Нарушение на Перепечаев. И Генов ще има възможност да увеличи своя актив. Така е, в последните минути по 4 отбори нарушения за двата тима ще зачистят фаловете. Видим, сега ще запази ли хладнокръвие тук Димитър Генов. Пропуска първият. Всяка точка вече е изключително ценна. При втория се коригира 68 на 65. Само 3 точки е преднината на Фав Файв. Тук обаче Перепечаев се коригира за грешката преди малко. 70 на 65. Размяна, при която по-доволни до момента са домакините. Да видим, докато не сгреши някой от двата отбора. Кайнаров тръгна му играта и стрелбата. Тази част сега отново много хубав пробив. Сам си спечели битката, но пък Накински. Реши и той да се облагодетелства. Тук е отсерено нарушение. Теофилов е на земята. Явно той е нарушил правилата. Срещу младият Макс Марангозов. Ще издържи ли и той, но вече са 5 отборните на Fab 5, така че червените ще изпълняват от тук на края на срещата. 5 минути и 16 секунди, 5 точки преднина за състава на Fab 5. Този изключително интересен и успорван двубой от 8-я кръг на зона Запад. Fab 5 са на 7-та позиция с 9 точки, 3 победи и 3 загуби, докато армейците са 11-ти с само един успех и 5 поражения. Със сигурност искат да стигнат до втори. Марангозов сега ги доближава 70 на 66. И втория е точен 70 на 67. Всяка атака вече е изключително важна. Грешка сега, много така ни казвам непредизвикана, неочаквана, но пък Генов не се възползва от първия си опит. При втория обаче сам спечели борбата и сам я завърши. 70 на 69. И прекъсване взима Даниел Христов. Нормално е, поизмориха се неговите момчета с толкова малко смени. Така че изключително последни 5 интересни минути. Вие отново ще видите красивите моменти от последната четвърт. Край на прекъсването. Да видим сега какво ще ни предложат двата тима в финалните 5 минути на този двубой. Атака за Fab 5. Камен Атанасов. И той явно е вече на ръба на предела на силите си. Ще опита тройка. Във важен момент успя да спечели обаче отскочилото таблото топка. Видим дали ще повтори опита си от трудна позиция. Бележи. Ето това е важен играч. 21 точки за Камен Атанасов.
17 точки има Теофилов. За армейците най-резултатни Генов и Кайнаров с 16 точки. Но сега той пробва шанс за стрелба, не си казва успешен. Много близко бяха армейците, само на точка, но Камен Атанасов отново е човека, който прави разликата. Опит за тройка, сполучлива, много важна тройка за Fab 5. Точки на Камен Атанасов, което принуждава пък сега другия наставник Христо Ценов да вземе правото си на прекъсване. Тази прекрасна тройка на Камен Атанасов завърши най-интересното от повторенията на последната четвърт. 75-69. Пет поредни попадения за Fab 5 в много важен момент и много ценна тройка на Камен Атанасов, който ви казах 24 точки най-резултатния. Близко и до дабл-дабл вече. Сега по-малко от 4 минути до края. Какво ще измислят червените след това прекъсване? Отказа се, беше оставен за секунда сам под коша. Цветанов не се ориентира добре обаче. Пропуснаха отлична възможност армейците да намалят пасива си. Със сигурност вече ще бъдат доста по-агресивни и по-висока преса ще упражнят срещу съперник. Мюлър бе оставен тук. Сам грешен пас сега. Успяха да се справят. Марангозов бе този, който пресече подаването и много е важно да завършат успешно тази атака. Именно Марангозов се опита да я завърши. Превъртя, както се казва, топката и втори пореден пропуск в червено. Дали пак няма да се окаже. Той е един от най-важните. Перепечаев. Много важен кош на Ивайло Перепечаев. 77-69. 3 минути до края. Отново Марангозов. Кайнаров сега доста рисковано подаване. Отново Перепечаев. Ето тези грешки натежават. Пропусна обаче сега отново чиста позиция Теофилов. Ще има възможност да се коригира от наказателната линия. Ето само една точка бе разлика. 70-69, но 7 поредни отбелязаха домакините и след трите поредни пропуска в червено. Наистина се по-трудно става на възпитаниците на Христо Ценов. Има още време 2 минути и 52 секунди. Видим Теофилов дали ще увеличи и той свой актив. 17. 18-та точка вече за него. 78-ма за Fab 5. Още веднъж 79-69, 19 точки за Павел Теофилов и от една точка разликата е вече 10 отново в полза на Fab 5, които водиха почти пред цялото време. Много хубав пас под коша, няма човек да сбърка Кайнаров. 18 точки за него и 71 за неговия тим. Времето обаче тече в полза на черните. Камен Атанасов като че ли избърза, тук имаха още достатъчно секунди на разположение да разиграят. Сам тръгва Генов. Нарушение на правилата от Камен Атанасов срещу Димитър Генов. И
И това е пети фаул за Камен Атанасов. Най-резултатният играч на FA5 напуска 2 минути и 20 секунди преди края. Сега да видим какви са алтернативите на играчите в черни екипи. Мюлър и Кръстев. Може би ще се нагърбят вече от тук нататък. Да видим обаче Генов какво ще направи. Пропуска първият. Не особено концентриране през последната част. Да видим втория опит. Новото игрово време на паркета за Камен Атанасов. Му изигра лоша шега и два пропуснати сега. Много грешки на червените в фаза атака, които не искам да съм лош пророк, но явно ще натежат в крайният изход. Да видим обаче. Две минути. Кръстев. Трудна топка. Не успя да реализира тук Спас Николов. Отново шанс за ЦСКА. Опитва се да пресират играчите в черно. Нарушението е срещу Марангозов. Само трето за сега на Александър Марк Мюлър. Така че той все още не е застрашен от напускане преждевременно. Русев се появява за червените с номер 10, но видим какво ще направи Марангозов сега от линията. Черна серия за червените. Ето прекъсва е той. Браво на Макс Марангозов, 18-годишният плеймейкър на червените, който замества контузения Виктор Маргаритов. Замества е силна дума, но замени, да кажем. И втория, дето адмирации за него, 79 на 73. Сега със сигурност ще играят за време. Играчите на FAB 5. Перепечаев се върна отново. Силна игра и за него. 10 секунди до края на атаката. Минута и половина до финалната сирена. Сам под коша обаче тук бе оставен Теофилов. 20 точки за него. 81-73, минута и 20 секунди. Не само трябва да вкарват, но и бързо трябва да го правят червените. А в случая пропуснаха и това вече грешка обаче сега. Възможност. Отново Генов. Двама негови съотборници бяха сами, реши сам да действа, бе фаулирана. Може и много по-бързо да завършат атаката си, да имат все още време на разположение. Минута и 8 секунди. 8 точки пасив за ЦСКА. Не е невъзможно, но много трудно постижимо. Особено след пропуските, които направиха. Да видим сега дали ще се коригира тук Димитър Генов. Много силно започна той. Двубоя постепенно понамали ритъма и продължава да пропуска. Но напрежението взима връх вече. Коригира се при втория опит. 81-74. Да видим сега няма ли да извършат бързо нарушение играчите в червени екипи. Теофилов тръгва сам към Перепечаев. Фаулиран бе той, но не успя да реализира. Ами така ще е до края. Последните 59 секунди, по-малко от минута. Накъсана игра, нарушение, фалове изпълнение. След натрупаните вече много от двете страни. Важна точка за Перепечаев. В важен момент 82-74 и все по-близко праща FA5 до крайният успех. Четвърти, който със сигурност вече ще ги изравни с лидерите в класирането. И при втория си опит е точно 83-74. Христо Ценов сега ще даде последните си указания преди финалната минута и финалния штурм на ЦСКА. Видим какво ще измисли той.
Явно издържаха на напрежението момчета на FAB 5, въпреки кадровите проблеми и само три смени на разположение. Не знам дали по-правилно са разпредели силите си или пък младостта тук, най-вероятно, може би ни от най-младите отбори на ЦСКА. Но на тези години няма как да сме по-взискателни. Със сигурност ги чака много добро бъдещи играчите в червени екипи. Да видим сега последни секунди. Русев веднага се обръща. Стреля тройка без подготовка, неуспешно. Перепечаев печели там и е фаулиран от Русев. Това е тактиката. Бързо нарушение, но пък съответно и съперника може да увеличи актива си. Перепечаев успя преди малко да се справи. Сега ако успее, дори и тройки да почнат да вкарват червените, все по-трудно става да, за тях, да не кажа невъзможно вече. 53 секунди на тяхно разположение. Да видим Перепечаев обаче ще отбележи. Или продължава. 84-та точка за FAB 5. 10 вече е преднината им. На 74, още една смяна. Спас Николов ще завърши двубоя за FAB 5. Бърза сега Мартин Русев. Кайнаров. Не, това е Цветанов. Ще опита тройка. Къса стрелба. И топка за домакините. 43 секунди. 11 точки. Вече на етесена трябва да направят малко чудо. Армейците. Не, бърза Теофилов. Естествено ще... Много той получава. Задържа топката. Вижте колко време успя да го направи. Опита се и да го фолира Генов и това не успя. 27 секунди. До края на двобоя. Този път прекъсване за FAB 5. И тук предусещат вече четвъртата си победа в шампионата. А вие отново може да се насладите на изпълненията на играчите. Ето още една перфектна тройка на Шаламанов. Тук втория успешен удар на Димитър Генов и той прекъсна серията. Е тук спечелената битка и много важния кош на Перепечаев, който в финалните минути наистина под кошето спечели доста важни борби на втория етаж. Отбеляза и точки от наказателния удар. Сега виждате успеха и на Марангозов. Да видим какво ще измислят сега играчите в червено и какво им е начертал Христо Ценов на дъската. 27 секунди на разположение. Най-вероятно ще търсят бърза тройка. Цветанов. И тя е факт. 85 на 77. Глътка импулс. В червено веднага нарушение е извършено. Така ще бъде до края. Опит за тройка в червено. Атака в черно. Нарушение и пак същото. Мисля, че обаче малко късно е този финален штурм. Все пак да видим какво ще направи Кръстев, ако продължава да бележат. И тази алтернатива. Пропуска обаче Кръстев в първият. Остава разликата 8 точки. При вторият е точен. 86 на 77. И Иван Георгиев се опита да пресече това подаване, но съвсем малко не му стигна. Какво персонално покритие тук. Трудно се опитва да стигне дори до позиция за стрелба. Нарушението е срещу Кръстев. Измисля
Минаха обаче 10 секунди, 16 и половина до края. 9 точки пред няма за Fab Five, които се поздравяват вече. Единственото остава за нас да фиксираме крайният резултат и дали червените ще стигнат до по-почетно поражение. Пропуска Кръстев първия. Втория също. Точно в най-неподходящия момент се подхлъзна Мартин Русев. Тръгва сам, бележи две точки, 86 на 79. Последни секунди, ще има ли нарушение сега бързо срещу Fab Five? Добре се измъкна обаче Кръстев. Чухме съдийския сигнал, нарушил е правилата може би Русев. И сега Кръстев ще има възможност да фиксира крайният резултат. 3 секунди до края и половина. Разлика 7 точки, която може и да нарасне. Ето вече 8, 87 на 79 след добро изпълнение на Кръстев. Точен е и при втория, 88 на 79. Ще опитат ли атака? Не. Това е всичко. Отборът на Fab Five победи ЦСКА с 88 на 79 среща от 8-я кръг на Зона Запад, Българска баскетболна лига, която наблюдахте пряко в ефира на B1B Sport TV. Отлични аплодисменти би казал за кадровите проблеми и това, което направиха играчите в черни екипи. Полуките остават за по-младия тим на ЦСКА, който се бори мъжки, но Христо Ценов, въпреки вариантите, трябва да преклони глава. Шеста загуба за червените, само един успех за тях, остава долната половина на таблицата. След успеха си Fab Five Уба се приближава към първите места. Надявам се, че сте останали доволни от този двобой в Зона Запад. Очаквайте още. На фона на тези красиви моменти се разделяме. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма. Давай, скучай.